Маркос Антонио Малашиас Жуниор Маркиньос бележи втория гол за червените. Ето как те сега се радват с това. Влакче ли е, количка ли е, не е ясно, но тъй или иначе ЦСК е много близо до полуфинал в турнира за Купата на България. С човек повече червените вече водят след попадението на Маркос Маркиньос в 67-та минута на двобоя. Много хитро той получи топката от Бандаловски в тази ситуация. След това прокара през плонжа на всъщност Пазделев е футболистът, който асистира на Маркос Маркиньос под плонжа на излезия Тилко Пиргов. Нищо не можеше да направи нито Тиаго, нито там Росен Колев, и това е второ попадение за ЦСК.